Я още в събота след обед. Хората къде си нямат работа, какво правят? На пушеше мастик. А така. Че аз ще снимам табелката. Няма пак тук, е. Нищо там, нищо. Превозното средство се охранява от Smith & Wesson. Да прекарам и моя. Прекарай го, да. Аз съм чак такъв маняк. А, обаче горе светна. Това иска много бълскане горе. А-а-а. Това е този препарат много на митката, къде е много си. Дигни джама. Ей, то знаеш колко е отишло вътре. Аз трябва да прекарам после там до палетата да си сменя кружките на гаваритите горе. Мисля, че сега е момента точно спря да вали. Утре дали ще вали? Некои разбира ли от метеорология? Ще вали. По моя ден вали всеки ден. Тук няма право. Нищо. Светна бе, даш. Все едно от Балкан стар го взимаш. Какво става? Става по-жълто. Направо жълтото стана небесно жълто. Ма с това жълто трябват само две черни черти, ама опънеш отгоре додолу. Иска да така и така. А-а. Не, така две черни черти. И рол 66. Да. Я? Но ти уж. Как е да имам Соки Арес конкретно? Соки Арес конкретно. Сега ще го кръстим това клипче за Таня Геринчева и ще го прата на скайпа. Да видиш жена ти как миеш, а даш камиона си миеш, у вас не миеш чиниите. Влюбен в камиона. Май за чините не е нещо, тя да ще отстане. Е, нема, каза го вече. Танче, виж, да караш, а даш у вас да мие. Е, сега ще и го пратим този клип директно на скайп. Пешо, как му се чува скайпа, яко...